Отговарям на вашите въпроси за моите пити. Втори често срещан въпрос, който аз получавам под видеята си, е каква е ролята на оцета в моята рецепта. На времето, когато баба правеше тесто за баница и я попитах защо слагаме оцет, бабо, тя ми отговори, за да не се накъсва листа, когато го точим. Това е и идеята на оцета в тестото. Впоследствие проверих, за да мога да го обясня по-литературно и се оказа, че оцета или киселината усилва глутеновите връзки в тестото. Така че, по мой опит и когато направя разликата, понеже съм ползвала и теста без оцет, докато достигна до това, което ползвам сега постоянно и е с оцет, е, че питката след изстиване става по-малко рунлива, запазва се по-мекичка по-дълго време. Ако на някой му оцелее и след няколко дена, ще забележи разликата, че не се рони, не се получават трохи. Като я затоплите малко, става мекичка, все едно сега сте я отпекли. Така че ако ползвате ваше собствено тесто, не се притеснявайте да сложите 10 мл оцет. Аз ползвам ябълков оцет, но мисля, че всякакъв друг ще свърши работа и ще видите разликата. Изобщо не променя вкуса на тестото. Надявам се видеото да ви е било полезно.